И сега ще ви прочета няколко неща от този превод. То е интересно, може би да се... Ама няма време за такива експерименти. Вие като такива двойствени хора, което не е лошо да си двойствен, да носиш две богатства с такава душа, да чуете руската реч, да чуете българската реч. Но нищо, само на български даже. И ние сме ви подготвили две стихотворения. Добре. Да, така че ще ги прочетем. Само кажете кога. Добре. Може би вие ще се ориентирате, ако пък нещо, което аз съм избрал, прозвучи така. Аз много харесвам тези първите пасторални стихотворения, защото може би съм от един край Габровско-Требенско, където тия пасторали минават и сега. Край мой роден, пак сънувам, сноп лъчи в недрата речни, искам сам да отпътувам сред просторите далечни. Симорите са в шевици, с резеда и детелина, махат звънко броеници, там върбите монахини. Облак над блата застинал, пак дими под небесата, тайно споменът отминал, скрих дълбоко в душата. Всичко съм готов да срещна, да отмина без обида. И тук знам, че на земята грешна, съм дошъл да си отида. Това го знае, проче, всеки от нас, но нали, като такава планта. И сега по-нататък. Ех ти, Рус, родина моя, стари къщи сред лъчи, тихо над земята твоя, синева навред мълчи. Като скитник богомолец гледам твоите поля, там над сухите тополи звън небесен се разля. Мед и ябълки ухаят в черквите на твоя спас, по поляните играят танци младите в захлас. Там над степната пътека с бяг перчена си развях, звън на обици отеква с девическия смях. Викне ли с глас тълпата, вместо в Рус живей в рая, ще й кажа: Рус е свята, нейн ще съм аз до края. Ами вие като ходите често в Русия, някои от тези пейзажи сигурно ги виждате. Или рядко даже. Виждаме ги. Аз съм пътувал доста много. Това е много отдавна, но много съм пътувал, около 3 месеца. Той обясних на водещата. Аля ли беше? Аля, да. Че съм пътувал в съветско време малко така през просото, казваме иначе. Аз съм смел бродяга. С ярката звезда Бога хваля. Бяга вечер над степта. Трепетлики ронят, жълтнали листа. Слушайте се, хора, в мрачните блата. В лунали поляни тичат краели, бързи и разляни, в пролетни мъгли. Аз съм смел бродяга, в тиха синева, край пътека лягам буйната трева. Падам обезсилен с перчема Рус, в душата скандило, в сърцето с Исус. Като ви казах, че много силни са тези православни стихове, аз ги определям православни, и тук е един така
едно хитово стихотворение, песен за кучка. Връжената слама кучка, край рогоските сама, 7 кученца окучи, 7 рижи на петна. През деня ги милва нежно и ги лиза с език, стапят се сливите снежни по корема и в миг. А когато вън кокошки се събраха вечерта, взе стопанината ти лоши рожбите в чувал ската. Тя по преспите побягна да го стигне, но не би. Тръпнеше водата хладна с ледените си зъби. Тръгна тихо, преваляла край реката към дома, зад луната вмиг изгряла, своето кученце позна. Спря отчаяно до моста и от болка заскимтя. Месецът със сърпа остър в нощта осиротя. И като подхвърлен залък ехото на оня бряг, свит изля плаче и жалък върху блесналия сняг. То е гениално това стихотворение и трудно да се постигне тази гениалност. Не е сантиментално, защото то има неща, които носят сантимент. Така. И пак този рефрен е Семенов рефрен за живота и за смъртта. Там като вселенна тайна спят загадъчни поля, гост съм аз, и то случайно, в планините ти земя. Лесовете са безкрайни и реките с крила, вековете ти незнайни скриват звездни светила. Не от тебе съм орисан, не от теб благословен, но от запад път на изток е за мене отреден. Писано е с участ черна, да си ида в нощен час, знак за своя край наверно няма да оставя аз, но от глъбините звездни ще запаля с лъчи в 2 луни на тази бездна незалязващи очи. Да спираме ли? Не, защо? Добре. Сега. Не знам дали аз малко така експронто правя всичко, пак за Русия. Страна ти, моя родна ти страна. Дъждовно, есенно улово. Венерът в локвата от тъмнина с безустната глава блести отново. Не, по-добре да не поглеждам, за да не видя и неточно. Пред ръждивата мъгла навеждам, очи присвивам аз нарочно. Тъй някак си е по-безгрижно, виж между скелети на домове, към банарията се движи, като мливар с чували там снове. Ако си гладен, ще се наситиш, щом си нещастен, ще си богат. Само не гледай така открито, мой неизвестен земен брат. Както помислих, така направих. Всичко обаче е както преди. Тялото свитнало оставих, да живее в студ и беди. Какво пак? И между впрочем, не съм единствен жив на света. Мига фенерът и се кикоти с безизразната уста. А под старите ми одежди шепне сърцето до земната твърд. Драги мои, прозорливите вежди ги затваря едната смърт. Това е жестоко. Малко умозрително това стихотворение, но жестоко.